Добре, добре вървим. Този път може и да стане. От първото минаване ми изсъхна косата. Добре, справяме се. Тук навиваме малко, цак. Айде, този път ще е различно. Този път ще се получи. Този път ще се промени. Изправяме. Опа, добре се получава номера. Хайде, продължавай, давай. Добре си, давай. За 2 минути си изправя 1/3 от косата. Браво, този път ще бъде различно. Този път ще стане. Този път ще се получи. Сега като извада и другата приставка, няма да има кой да ме бутне. Този път Дайсън е различен. Този път се е променил. Този път ще стои. Няма да ме предаде, като изляза, няма да ми се развалят кадриците. Давай, браво, правиш всичко, което трябва. Косата е на 90% суха, другата приставка, давай, ти си, давай. Вържи горната част, така, сега едно навътре, едно навън, за по-голям обем, едно навътре, едно навън, едно навътре, едно навън. Давай, включвай го, това навътре, другото навън. Брой, 15 секунди топло, 15 секунди студено, изключваш, пускаш, браво! Аз ви казах, че този път се е променил, този път е различен, този път няма да ме нарани. Вижте го колко се старае, просто погледнете го колко се старае. Рози, букети, цветя, срещи, добре, това не беше за Дайсъна. Ама аз ви казвам, че този път ще бъде различен, този път не е като другите, той се е променил. Почна да спада леко, ама може би не е проблем. Добре, това е част от блоуаута, може да спадне лекичко, няма проблем. Позитивни сме, продължаваме нататък, продължаваме от другата страна. Вижте как се кефа на кожата. Така и вие, ако оставите токсичния бивши, вие ще имате хубава кожа. Давай, Дайсън, продължавай. Ти си, остава за толкова пари едни кадрици да не можеш да направиш. Давай, продължавай, ти си. Айде, Дайсън, още малко, още 2 кичура само, още 2 кичура, давай. Айде, малко обем, давай, Дайсън, ти си, още малко, давай, Дайсън. Тук нещо малко като го махнах, почна да не ми харесва, малко ред флаг, нищо да му прощаваме един ред флаг, няма проблем, давай нататък, Дайсън, давай, Ритона. Ритона изглежда много добре, дано изглежда така. Майка ти е много красива жена. Добре, буквално само си преметнах косата и сложих малко олио. Какво стана, Дайсън? Защо? Защо ми го причиняваш пак? Защо?